Проблема беше в техния ум и в техното виждане. Защото погледът ни определя победата. Погледът ни определя победата. Те видяха великани и решиха и казаха: не можем. Бог каза: можете. Но те повярваха на страха, а не на обещанието. И когато се изправяме точно пред великаните и пред бурите в живота ни, знаеш ли, идва и нашепва и казва: не можеш. Бог каза: можете. Просто трябва да вярваш на обещанието. Израил загуби битката не на бойното поле, а в своя ум. Не защото враговете бяха по-силни, а защото умът им беше победен и се виждаха като скакалци. И по същия начин днес искам да ви кажа просто, в това трябва да се събудиме от това нещо. Не бъди като тези хора. Просто не оставай да бъдеш победен в твоя ум. Ти решаваш на кое ще вярваш. На Божиите обещания или на обстоятелствата. На кое ще избереш?